студиото, да се изправиш срещу себе си и да излезеш победител. Тази възможност ни дава не някоя олимпийска дисциплина, а йогата. И все повече хора у нас се обръщат към йогийската практика. Залите за подобни занимания се пълнят с българи, които откриват древните индийски тайни за хармония на духа и тялото. На какво се дължи нарастващото влечение към йогата? Вижте в следващия репортаж. Йога учи как да живееш осъзнато. Изгражда способността да центрираш себе си в настоящето. Тукашните йога учители приписват растящия интерес на българите към асаните и медитацията на нуждата ни да намерим равновесие вътре и вън от себе си. Хората се обръщаха към йога, когато имат проблеми. Било то здравословни, било то с нервното напрежение и с стреса, докато сега вече хората започват да искат да подобрят качеството на живота си. Качественият живот е осъзнатият, казват йогите. Осъзнатите мисли и действия развиват умението да действаш първи, а не просто да реагираш на средата. Все повече млади хора идват на йога с цел да подобрят концентрацията си. Дъха, осъзнаването, което се прави с затворени очи на движенията, спомага това човек да фокусира по-лесно своето внимание. Йога учителите пренасят у нас тайна, която явно интригува българите. Как да регистрираме и да елиминираме дразнителите, без да ги допускаме до себе си. И казват, че именно това е ключът към равновесието между тяло, ум и душа. Концентрация, това е най-важното да имаме към всичко, което правим в този живот. Само че обаче се връщаме в реалността и ежедневието.